Здравейте, сладури! Аз съм Андрея, за тези от вас, които не знаят, и в този канал ще качвам съдържание, свързано с хранене, спорт, пептиди, биохакинг и всичко около тази тема. Предполагам, чували сте за пептиди, изключително нашумели са напоследък в Америка, не толкова при нас в България. Липсва доста информация тук, така че мисля аз да бъда посредникът, който да ви информира на тази тематика. В това видео ще обясня супер лесно какво представляват, как действат и защо толкова спортисти и хора, които търсят здраве и дълголетие, се интересуват толкова много от тях. Остани до края на видеото, защото ще дам примери за най-популярните пептиди и за какво се използват. Нека да започнем с това какво по-точно са пептидите. Пептидите са малки вериги от аминокиселини, градивните елементи на протеини. Представи си ги като мини протеини, които дават инструкциите на клетките какво да правят. Те вече съществуват в нашето тяло. Хормони, ензими, сигнални молекули, всичко това са пептиди. Как действат? Те се свързват с специфични рецептори в организма и казват на клетката да изгори мъзнини, да подмлади, да намали възпалението, да изгори мъзнините, да изгради мускула, да оголеми мускула. Буквално има пептиди за абсолютно всичко. Защо са така популярни? За възстановяване след травми, например, се ползва BPC 157 и TB 500. Подобряват спортните резултати. Антиейджинг ефект имат също така голяма част от тях, като колагеновите пептиди, купър и много други, за които ще говорим в следващите видеа. Загуба на мазнини също така, това са AGH фрагмента, имаме и паморелин, CGC, има изключително много пептиди, които подпомагат и за изгарянето на мазнините. Потискане на апетита са GLP-1, агонистите като семаглутин, тирзепатин, ретатритут и така нататък. Изключително важно е да разберете, че пептидите не са химия, т.е. те не са стероиди. Те не променят хормоналния баланс директно, а работят като инструкции за организмът ви. Разликата е огромна. И така, пептидите са като малки ключове, които отключват конкретни функции в тялото ни. Те могат да подпомогнат за възстановяване, за по-добра форма, за по-добро здравословно състояние. Но много важно да се знае, че не работят магически, т.е. трябва да работите над хранителният си режим, трябва да спортувате редовно, понеже те могат да затъпят проблема за кратък период от време, но ако не промените хранителните си навици, вие няма как да бъдете цял живот на пептиди. Тоест, всеки пептид се взима за определен период от време, след което трябва да почивате, трябва да дадете почивка на организма си. И ако вие не сте променили нещо в хранителните си навици, реално проблемът няма да си отиде завинаги. Защото, както знаете, всичко идва отвътре навън. Т.е. проблемите идват отвътре навън. С това, което се храним, то оказва влияние на нашия външен вид, на тялото ни, на състоянието на кожата и абсолютно всичко. Така че само по себе си, само единствено взимане на пептиди няма да помогне. Трябват радикални промени в хранителния режим. Всеки от нас трябва да носи отговорност за това, какво приема, по какъв начин се храни, защото тялото ни не е за месец, 2 година, ами за цял живот. Така че грижете се за тялото си. Не само за да изглеждате добре външно, ами за да бъдете здрави отвътре. В следващото видео ще ти разкажа за най-популярните пептиди и техните ефекти. Така че абонирай се за каналът ми, удари на палче, ако видеото ти е било полезно, и ще ви очаквам в следващият епизод. Може да ме последвате в Instagram, AndrushaXS, тук отгоре ще го изпиша. Може да се абонирате за Telegram групата ми, в която ще качвам също доста съвети, рецепти и така нататък, свързани с хранене и спорт. И ще се радвам да се видим скоро отново. До нови срещи!